ще говорим за водите с истинските им имена. По-близо до микрофона съм. Град Бургас и Южното Черноморие ще станат два пъти по-привлекателна туристическа дестинация. Освен прочутата поморийска кал, луга, жителите и гостите, ако имат тогава все още, ще опитат от този момент и неизвестната камчийска кал. Град Бургас ще остане без вода за питейно-битово снабдяване. 10 доклада, 10 графика, 2 консултативни съвета. Ще се случи Перник 2. Ето я схемата. Кмета на Бургас заема особено място в цялата ситуация. Особено място на зрител. Имаме гласувано решение на Министерски съвет преди 2 месеца. Някакъв си началник на кабинет в земеделието и замминистър не дават документите, за да се започне строителството. Цензурират премиера. Аз телефон с дедо Боже нямам, не знам дали ще вали. Ще ви покажа всички карти. Ще ви покажа и черните карти, които се крият. Преди 2 години бях тук на една от стачките, гледах. Една майка буташе количка и на нея имаше един надпис. Аз съм вашето бъдеще, ама вас ви няма там. Това е водата на децата ни. Защо съм дошъл? До година, уважаеми дами и господа, ще има водна криза в земеделието. Ще имате трети път избори. Един път редовни, един път президентски и един път водни бунтове. Както се казва, Бог да пази България, да сте живи и здрави. Тома Белев, общински съветник от Коалиция Демократична България, еколог известен. Бих искала от вас, може би на посилната задача, да тълкувате сценичното поведение на внезапната ярост на Емил Димитров Ревизоро по повод на водната криза и водните избори, които ни обещава. Вие вече веднъж го направихте, доста иронично, във Фейсбук профила си, но бих искала да изслушам оформено вашето мнение. Според мен театърът е изгубил добър актьор. Нерон също е казал за себе си това. В случая виждаме просто една обикновена заявка за примерно 1 300 000 000. 500 милиона, които 2018 година... Обикновена заявка, казвам. Да, обикновена заявка. Кой ще ги управлява? Кой ще ги разходва? През 2018 година отделихме 500 милиона за ремонт на инфраструктура и язовири. До сега са разработени някакви планове, правени са процедури, но големите пари не са разходвани. Всъщност от тези пари се очаква да дойдат тези 60 милиона. Министър Димитров заяви, че ще до февруари месец ще успее да изгради 2 пречиствателни станции, 3 помпени станции, 10 км канали. Връзки, да. Връзки, което е абсолютно невъзможно. За този период от идеен проект, както заявиха ВИК Бургас, че имат идеен проект за това, до пускане на кранчето и акт 16, просто невъзможно да се случи. Те не могат да направят отчуждителните процедури само за това време. Естествено, ще се опитат. За да се случи това нещо, тъй като той заяви пред премиера, че е важно без обществени поръчки да се тръгне направо да се строи. Да, след малко ще чуем следващия етюд. То си е като да. Сериал. Означава, че трябва да има извънредно положение, а извънредното положение се създава. Всъщност, историята е малко по-дълга. Бедствено положение искате да кажете. Нещо като бедствено положение. Точно. Да. Историята е малко по-дълга. Всеки, който следи данните за язовир Камчия, знае, че ако през май месец няма 230-235 милиона кубически метра вода, то има сериозен проблем. През 2019 година, за първи път от 15 години, през май месец има с 40 милиона кубически метра по-малко. Предишният министър не си е направил труда. Разходът продължава както е бил до сега. Последните 10 години се разходват между 6 и 10 милиона кубически метра вода месечно. Нено Димов, който пострада заради пернишката водна криза. Всъщност това е Перник 2, само че умножено по 3. Перник 2, защото пак министерството е проспало един проблем. А умножено по 3, защото в Перник бяха 20 милиона разходвани по този начин, сега ще бъдат 60 в добрия случай. Но значи в такъв случай
този Емил Димитров Ревизоро, когато виждам, че напоследък наричат Хидрозоро, хваща бика за рогата. Значи той яхва тази вълна на страховете от безводие заради опустяващия язовир Камчия, за което се говори доста. Той се грижи и за питейната вода, и за водата за земеделците. Всъщност в изказването му пред Народното събрание имаше и двете теми. За Бургас се грижи за питейната вода, за останалите язовири за земеделската вода, примерно. Не е ли сбъркана процедурата, господин Белев? Даже Тома Биков, който е един от най-лоялните на Борисов депутати, заради това, че Парано го наричаше дребосък, дори и като диктатор, сега каза, Ревизоро е сбъркал адреса. Защо идва в Народното събрание? Защо не ходи да си решава просто в Министерския съвет? Да вземе и да си подаде оставката. Това се чу от Тома Биков. Става ли дума всъщност за някакво разиграване на билярд и на възможни вътрешно лобистки вражди за сметка на такъв тип театър и за сметка на една истинска криза? Това не са вражди. Това е разпределяне кой ще вземе и ще управлява тези милиард и 300 милиона. Затова става дума в момент. Министър Димитров го заяви. Искам аз да ги управлявам. Изявлението му в Народното събрание беше насочено към тази цел. Министерството на земеделието не може да се справи, Министерството на регионалното развитие не може да се справи, общините, в случая община Бургас не се интересува, не може да се справи, аз ще се справя. Добре, но милиард и 300 милиона, при положение, че вече бяха изхарчени или изчезнали едни 500 милиона за 700 милиона, за язовирите, които никой не знае какво се случи, вие го казвате. Сега това е някакво особено стремление в ситуация, която не предполага чак толкова много арогантност и директност. Какво се случва вътре? Значи, трябва да знаем, че министърът на околната среда по функции е много близък до премиерските. С негов подпис, с който и да е министър на околната среда, водите, може да спре всичко в държавата. Верно ли? Абсолютно. Закона за опазване на околната среда му дава възможността с принудителна административна мярка да спре абсолютно всяко едно действие. Защото всяко действие касае околна среда. Тъй, че той е в правото си да разпорежда, той затова се оплаква, че не го слуша. Той разпорежда, ама не го слуша. Той сега е разбрал, че има толкова огромни правомощия и може да изнудва с тях. А кого изнудва всъщност? Защо Народното събрание? Наистина това прави впечатление. Еми, трябваше да се справи с Министерство на земеделието и с Министерство на регионалното развитие. Знаете, че Европейския съюз отделя едни пари за възстановяване и развитие след COVID-кризата. Да. Това е така наречен инвестиционен шут. На България се дават 6 милиарда, от тези 6 милиарда през 2021 година трябва да се изразходват 75%. Това прави... Кратък срок. Това прави един огромен ресурс. Ние годишно взимаме средно около 3 милиарда от Европейския съюз. Сега, следващата година, ще трябва да разходваме 9. В тези 9 милиарда е важно какво ще се включи. Министърът на околната среда и водите е подкрепил едни мерки да влезнат едни 800 милиона за възстановяване на системи за отводняване и пренасене на води. И той всъщност с това изявление тук, изявлението при премиера, претендира да ги управлява той. Иначе логично е, когато се отнася за земеделие, парите да отидат в Министерството. Земеделското министерство, когато се отнася за питейни води, да отидат в регионалното министерство. Но с това заявление казва аз. Искам да управлявам тези пари. Добре, нека да видим другата сценка, за която също има нужда от тълкование, защото тогава трябва да попитаме дали между премиера и Емил Димитров Ревизоро има някакво извън сценично споразумение, за да се играе това. Защото той не може да управлява каквото и да било без премиера, без санкцията на премиера. Нали така? Абсолютно. Съм нека съгласен. Се пак такъв е да кабинет. Го видим това нещо, защото това е забележително. Дай да видим сега какъв е плана, какво може да се направи. Докато се радват другите, че с тебе сме в конфликт,
да може да им отговорим адекватно с какво се върши, какво ще свършим. Последните 30 години не е имало конфликт, добре сме се разбирали. Така че... Едва ли сега ще има конфликт. Да. Искам да ви запозная с ситуацията във Варна, това е Бургас, това е графика, който го има. Притеснени сме за случващото се там, но ако започнем веднага с строителството на тези две стени, имаме възможност да добием ресурси в още 3-4 месеца, който всъщност да можем да затворим сезона. Имаме решение на Министерски съвет, има кой да го направи, но трябва да се започне веднага, за да хванем зимните води, да има какво да дадем лятото. Не е върху. Борисов се държи удивително. Все едно, че за първи път чува за проблема, вади лище и си записва за какво става дума. Що за театър е този? Прочетох тълкование, че може би във вътрешно коалиционен план се разиграва сценарий срещу хората на ДПС и Пеевски. Защото цапардосан е кмета на Бургас, любимецът Димитър Николов, който пък е заместник на самия Борисов в ГЕРБ, обаче пък с своя толеранс към постройките на Доган в Росенец показа, че има връзка с тази политическа сила. Разтълкувайте ми го отвътре. Все пак и политическа екология е нужно да има. Да, в случая, според мен, премиера, както го виждате, както гледа, той няма много ходове. Всъщност, господин Димитров изигра хода с Народното събрание и за да бъде потушена темата, това, което виждате, премиера си записва. Прави се, да. Че не го е чувал. Всъщност, не знам дали са ударени хората на ДПС, но със сигурност беше ударен човека на ГЕРБ в Министерство на околната среда и водите, защото ресорният замминистър за водите и за защитата на природата беше човек на ГЕРБ. И всъщност се издигат хора, които си спомням срещу единия замминистър, защото той беше за 14-15 дена замминистър, преди това беше директор на РИОС в Хасковите и нататък са протестирали ГЕРБ. Тъй, че не съм убеден кой точно е ударен, но съм едно сигурен. Всичко това е театър. Всичко това е театър, за да могат да се усвоят много бързо едни средства. Въпросът е в това. Тези средства, нарочени за усвояване, очевидно, идват и избори, трябват пари. Тези хора не се притесняват да изяват своя апетит, порастващ апетит за новите пари. Въпросът е в това обаче, че вие като еколог ми кажете, има ли реална опасност от водна криза? Има ли реална опасност от такова бедствие, което да доведе до такива напрежения, че да има и водни избори едва ли не? Така. Тези два язовира, които виждаме, Ахело и Порой, няма да решат нищо. Те в момента имат едни 9 милиона кубически метра. Това е за 2 месеца и половина в разходите на Бургас. Тоест, и да се направят тези цялата инвестиция от 60 милиона, те да се случи, нали, това решава водния проблем на Бургас за 2 месеца и половина. Според мен, Министерството се надява да няма трета суха година. Защото имаме две. 2019-2020. Защото ако имаме трета суха година, 2021 за язовир Камче, с Ахело и Порой нищо няма да решим. Тоест това е, разчитаме на Господ. Естествено, както и в случая с язовир Студена и на повечето неща, знаете, че това правителство разчита много силно на Господ. Да, и на синоптичките. Да, важното е да дадат водата. Тоест, вие казвате, че има преиграване, реална опасност има от водна криза, но може и да се осигури открадването на парите, ако Господ бъде така милостив да пусне дъжд. Те парите ще се усвоят, те ще се вземат. Те ще се вземат до изборите в март месец, те ще са разпределени. Сега не е сигурно коя държавна структура ще получи задължението в извънредно положение, там да бедствено положение да почне да сключва договор. Защото условието е да няма обществени поръчки. И няма да има обществени поръчки. Направо в бедственото положение ще се сключат договорите, ще се вземат парите. До март месец това ще е приключено. Със сигурност строителството няма да е приключено до март месец. Просто няма как да се случи. Има ли противоотрава срещу всичко това? Има. Веднага. Има. Изборите март месец са типичната, единствена противоотрова. Защото подобни неща, създаване на кризи,
И след това решаването им с пръскането на много публични средства, което пръскане позволява отклоняването на част от тези публични средства, се лекува само с избори, с нищо друго. Избори, които обаче не могат и не трябва да бъдат откраднати, господин Белев, след като се докарахме до тук. Но това изисква участието на всички, които мислят за бъдещето. Защото има хора, които просто гледат само в миналото. Добре. Аз мисля, че до тук е добре да спрем, напомняйки, че толкова бойно настроените перничани някак си се бяха снишили пред своята водна криза, ако си спомняте. Точно така. Защото кризите имат свойството да мачкат хората, да ги демобилизират и те да започнат да се надяват, особено българската популация, на държавата. Тя да реши, тя да даде, тя да отпусне. В случая пред Бургас и Варна стои огромен проблем. Не, пред Варна няма проблем. Еми да, да, ама те казват, ще помогнем на Бургас с водите от Варна. Нали? Пред Варна няма проблем никакъв. Пред Бургас има риск. Има риск. Към настоящ момент няма проблем, но има риск. И те се надяват този риск пак да се реши от Господа, но да се разходват пари. Аз квалифицирам вашето участие тази вечер като вид предупреждение към хората, към гражданите на Бургас и на региона Черноморския, да внимават какво ще стане с кризата, с парите за кризата и с липсата на обществени поръчки за това. Просто в тяхните ръце. Аз съм убеден, че до март месец ще имаме поне още няколко кризи. Това е начинът на действие. Криза, криза покрива. Когато свършената криза... В други криза, браншове. Да, по тази начин. Стига, където се отдаде възможност да се посочи криза, ще дойде следващата криза, следващата криза, следващата криза, защото само така хората... Просто защото да са внимателни. 9 милиарда трябва да бъдат изхарчени само за една година, всъщност. Хората да са внимателни. Благодаря за този знак за внимание от Тома Белев, общински съветник от Демократична България, еколог от партия на Зелените. Продължаваме нататък. Пак със знак за внимание. Следващата криза. COVID-кризата. И нейните възможни разрешения. Честно казано, с Люба Колезич остава да видите. Зимният танц на COVID и трагичните резултати на родното здравеопазване. Можем ли да очакваме резултат от наложените нови мерки срещу разпространението на инфекцията? Говори непримиримият лекар и специалист по ушинос гърло професор Иван Челъков от болница Царица Йоанна Исул. Дишай, дишай. Дълбоко и спокойно. В студиото влиза психотерапевта доктор Владимир Пожарашки с безподобен разказ за преживяното съжителство с COVID-19 и разказва кога настъпва моментът, в който страхът престава да ни пази и започва да ни застрашава. Какво да направим? Един небостъргач, един закон, мнения разни. Адвокат Милена Гайдарска и архитект Пламен Мирянов, управител на фирма Артекс, в право на отговор по казуса с проекта Златен век след участието на кмета на район Лозенец Константин Павлов. Останете с нас. Продължаваме веднага след рекламите по Евроком.